продължаваме с нещо интересно, говорейки за най-добрите училища. Базирани на оценки и метрики, подобни класации всяка година ни дават възможност да подберем училища за нашите деца или да изберем образователното място, където те ще се учат. Сега ще разберем, че ученето е процес, който продължава през целия живот. В продължение на кръглата маса, на която станахте свидетели, представям ви Радка Карагьозова, директор на частно средно училище Риорих. Тя ще разкаже за училището, което отваря сетивата, ума и сърцето си за своите ученици, как тя е постигнала това. През това време в работилниците на децата тече и уъркшоп по кариерно ориентиране, организиран от Фондация на бизнеса за образованието, които демонстрират как технологиите могат да бъдат забавни и полезни, използвайки 5 мобилни инструмента, разработени по проект Прометей на програма Еразъм. Госпожо Карагьозова, заповядайте. Стратегии в това, сега се чуваме, с национални стратегии в това как ще се развива образованието, как се развива в момента в други страни. Предизвикателство е за мен и благодаря на Ива за това предизвикателство да говоря за това какво се случва в България и да говоря за това, че в България най-доброто училище е възможно и най-доброто, не просто най-доброто, а най-добрите училища са възможни. Аз видимо съм пчеличка, съдейки по маргаритките, които са зад мен. Не, че не виждам гледната точка и на мухата, и на други летящи Божии твари, но често фокусирам себе си, избирам себе си, най-вече избирам да се фокусирам върху онова, което ще създаде по-добра картина в този свят. И така най-доброто училище. Аз съм възпитаник, част от това поколение, в което най-доброто беше пропагандно и групово факт. Най-доброто на лично ниво, най-доброто на осъзнато ниво, най-доброто като личен избор, обаче продължаваше да бъде скрита истина и неживяна истина. Най-доброто училище днес ме интересува, само ако то е възможно тук и сега. И всъщност повод да застана тук при вас е убедеността ми, че това наистина е така, че това е шанс, който ние всички заедно споделяме, като учители, като родители, като хора, които имат визия за това как да се случва най-доброто. Най-доброто е визия за онова, което искаме да преживеем. Най-доброто не е състояние, то е миг, то е динамика и всеки ден се налага да постигаме най-доброто за себе си и за другите. Особено ако работим с деца, особено ако работим с тяхната нагласа на постоянно движение и на постоянно търсене, заради което съществуват училищата всъщност. Ще ви разходя малко. Ще ви разходя малко даже извън пределите на Европа. До сега попътешествахте в рамките на нашия континент. Това училище е в България. Преди малко стана дума за проекта на Америка за България. Това е една от проектните класни стаи. Това е едно друго училище. Всички училища, които ще видите, са успешни училища. И в своята среда твърдят, че са най-добрите училища. Обърнете внимание колко различни са. Тук ще видите не 10 и 12 деца, не знам дали ще можем да ги преброим, защото кадъра не може да ги хване и въпреки това, това е супер успешно училище. Швеция. Един много известен архитект създал този модел за училище, в който няма класни стаи. Всички технологии, учители, материали са на разположение на децата, но обособена класна стая няма. Децата имат възможност да се движат и да се учат където изберат и както изберат. Boat School. Училище лодка в Бангладеш. Създадено неотдавна. По идея на архитекта Мохамед Резан, Преди време той забелязал, че разбира се достъпът до образование в Бангладеш е изключително ограничен, училището достъпно най-вече за момчетата, а в периода на мусонните дъждове училището става недостъпно за всички. Затова създал проект за училища, които плават в наводнените райони и дават достъп до образование на всички деца.
най-богатото, най-скъпото бординг скул в Великобритания. И номадско училище в Сибир. 2006 година създава го етнолог, който изследва една малка група номади и установява, че макар достъпът до образование при тях да е изключително висок, откъсвайки се от семействата си, които са в постоянно движение, и посещавайки пансионатни училища, тези деца губят връзката със своите традиции, със своята изначална ценност. Затова тя създава номадско училище, за да съхрани ценностите на общността, в която живеят децата. Българско училище. Навсякъде децата си приличат. Идеите ни за това как да ги възпитаме и как да създадем благоприятна среда за тях за учене, като че ли зависи от широтата на нашия поглед и онзи простор, който ние ще създадем за тях, за да могат да видят голямата картина и в същото време да се фокусират върху онова, което стои вътре в тях. Просторът, който ще дадем на учителя и на детето в училище, е същностно важен за това дали ще създадем добро училище за децата си. Да се върнем в маргаритките, за да си отдъхнете, и за преход към нещо, което ще използвам като метафора по отношение на най-доброто училище, като поканата ми е да поразсъждавате едновременно с мен върху това какъв е вашия принос към най-доброто училище. Защото училището е малка общност в сравнение с голямото ни общество. Малка общност, в която принос има всеки, който прекрачи неговите врати. Всеки, който влезе вътре в тази сграда, материално погледнато, се превръща в съпричастен, желая или не, към процесите, които текат там. Превръща се в учител, без значение дали го осъзнава. И всяко присъствие в училище трябва да бъде осъзнавано и видяно през призмата на тази отговорност. И ако сте родител, помислете си как влизате в училището на вашите деца. Ако сте учител, помислете си как ежедневно влизате в живота на тези деца. Ако сте ръководител, мениджър, визионер, помислете си с каква картина влизате в състоянието, в бъденето на това пространство. Хардуера на едно училище. Ще си говорим за технологията на едно училище, като се опитаме да видим кои са твърдите неща, кои са тези определящи неща за конституирането на едно училище, както имаме такива твърди елементи в конституирането на една машина. Макар че това е много динамично и гъвкаво в модерния свят. И вероятно, ако сега ви попитам кое създава хардуера на едно училище, бихте ми отговорили? За какво бихте ми говорили? Вероятно бихте ми говорили, например, за физическата среда, за сградата, за мястото, в което влизате, как изглежда то, за класните стаи. Това е едно от първите неща, които хрумва на хората, и едно от първите неща, които като че ли забелязваме и наблюдаваме. И да, физическата среда е изключително съществена, но не единствено съществена. Можем да мислим за хардуер, ако това не звучи грубо, можем да мислим за учителите като за хардуер на едно училище. Те също влизат със своята физическа изразеност, със своето тяло, със своите жестове, със своята физическа същност в това училище. И не само. Можем да мислим за информацията, за знанието, което им предлагаме ежедневно, и за неговата фиксираност или освободеност, като параметри на хардуера на едно училище. При всички случаи, ако погледнете примерите за училища, които ви дадох, ще видите, че физическата среда
и физическия вид на едно училище не са като че ли най-втвърденото състояние, не са като че ли най-втвърденото хардуерно състояние. И че подобренията и разнообразието там могат да бъдат невероятно богати, за щастие. Софтуера. Операционната система и приложенията, които използваме. Разбира се, ще се движа в тази метафора само докато тя не ме ограничава. Ако ви кажа, че софтуера на училището, в което живея и за което мечтая, са любовта, творчеството и свободата, ще се прокрадне вероятно нотка недоверие, защото тези три думи създават като че ли доза отнесеност и мечтателност. Но всъщност те са три основни, изключително втвърдени състояния за мен. И ако те липсват в училище, значи нищо от останалото не може да се случи. И за да ви насърча да мислим повече в тази посока и да я видим през прагматичността на ежедневието, ще кажа, че тази операционна система всъщност може да бъде задвижена само и единствено през качественото общуване на поне три елемента. На поне три съставни части. И това са естествено децата, учителите и родителите. Комуникацията между тези три групи хора създава операционната система на едно училище и в тази комуникация категорично е добре да има доверие. Разбирателство, спокойствие, гъвкавост, поглед, който да съдържа приемане и ангажираност с това, което предстои да се случва в бъдеще. А когато говорим за приложенията, макар че ще се връщам сега и към операционната система и към приложенията, трябва да споделя, че те са, ако допуснем приложенията да останат в един и същи статус, без постоянно да ги разработваме и усъвършенстваме, сме загубени, както една голяма технологична компания е загубена, ако спре да развива своя софтуер или своя хардуер. Принципите на това развитие са същите. Те следват една и съща страст. Преди малко, когато панелът от уважавани говорители споделяше, за пореден път ми направи впечатление нещо съвсем семпло, което е свързано с българската действителност. Често говорим за българският учител като за човек или като за гилдия, на която нещо и липсва. И уверена съм, на тази гилдия не и липсва по никакъв начин квалификация или професионализъм. Ако нещо е в дефицит и нещо трябва да се добави или трябва да се възстанови, това е истинската страст към търсенето, разпознаването на вътрешната сила, която е факт, но някъде се крие, и изявата и в общуването с всички тези елементи в нашата операционна система. Учителят, българският учител е изключително способен учител и опирайки се на опита си от множество форуми на различни учителски събития, всеки път с гордост осъзнавам колко ценен е българският учител в международен контекст и колко ощетен е българският учител в своя роден контекст. Ако има нещо за изправяне, ето тук може всеки един от нас да се намеси. Приложенията. Това са реалните възможности, реалните проектни или процедурни възможности, ако мога така да ги нарека, които се осъществяват в рамките на една училищна система. Ще дам много и най-различни примери. Например, представете си проект от училищни избираеми предмети, които биват предложени от учителите. Учителите, след като са получили покана да предадат своя страст, умение, незадължително свързана със своята професионална квалификация, но която биха желали да предадат нататък към децата, с които живеят и работят. Тези учители предлагат своите умения под формата на учебен предмет.
Децата имат възможност да посетят различни такива предложения и след 2-3 седмици да изберат своите 3-4 избираеми учебни предмета. В тези групи децата се срещат не само със свои връстници, а с деца от различни възрасти. И представете се, ученето се случва по изключително естествен и успешен начин. Това са училищните избираеми предмети, проект, по който работим вече 3-та година. Приобщаващото образование. Много говорим за децата, които са със специални образователни потребности, сменяме терминологията, усъвършенстваме моделите на социално приемане. Имам изключително ценния опит, бих казала привилегия, преди 10 години да стартираме програма за едно дете, което беше с детска церебрална парализа, а тази година да споделя, че 10% от нашите деца са с специални образователни потребности в интегриран формат на обучение, с най-разнообразни, както ние казваме, специални образователни способности. Какво даде това на средата? Сигурна съм, всеки ще се досети. Един изключителен урок по човешка толерантност. Признавам, че децата са много по-добри в това, отколкото възрастните. И също така лиши ни от възможността да говорим на теория за хората в неравностойно положение. Нямаше повече нужда. Децата просто знаеха как да се погрижат за човек, който има нужда от помощ. И когато се научат да го правят за някой, който специално има нужда от такъв тип внимание, те се научават да го правят първо към своите съученици, които привидно нямат нужда от такова внимание. Стоя на ръба, защото сте ми много далеч. Имам естествен стремеж към сближаване. А от друга страна започват да проявяват това свое качество към самите себе си. Защото ако има нещо, което не може да бъде извадено от функциите на едно училище, това е човек да познае себе си. Да научи кои са неговите силни страни, да научи как да развие още повече своите слаби страни, да намери баланса в това къде е неговата човешка изява, така че да може да бъде полезен на себе си и на другите. Друг проект, наречен Близък човек. Всички тези проекти, за които говоря, те не са се родили като приложения уникално и единствено в нашия екип. Те просто са част от нашето вслушване, вглеждане, четене, разбиране и действие, взаимодействие като учителски екип. Следващия проект Близък човек е заемка от Демократичното училище, за която съм много благодарна, и това е програма за менторство, в която всяко дете може да избере измежду учителите, с които работи, своя ментор. И това не е класният ръководител. В взаимоотношенията между ментор и ученик има изключителна конфиденциалност. Т.е. тук не стои формулата, сега ще науча нещо важно за детето и ще изтичам при мама и тате, за да го споделя с тях. Да, проблемът би могъл да бъде споделен, ако такъв се случи, и със семейството, но най-важен е фокуса на близостта между детето и неговия ментор. Друг проект, чисто нов, е проекта за емоционалната и физическа чистота и за споделената отговорност за това. Той може да звучи абсурдно, даже в началото повечето от хората, които чуваха за него, бяха доста скептични, макар че по света е осъществяван в различни формати. И това е семплата идея децата да се грижат заедно със своите класни ръководители, както в България ги наричаме, за чистотата на пространството, което те обитават. И от тази година в училище, при това в частно училище, защото има много предразсъдъци за това, децата сами почистват класните си стаи и прилежащите малки помещения към тях, като разполагат с всички инструменти и със свободата те да организират процеса. Т.е. те могат да решат как точно да го направят, как да си създадат онзи екипен модел, онази динамика, която да не прави никого насилен, нещастен и обиден от това, че, видите ли, трябва да е чисто. Напротив, чистотата да е радост и да е потребност, и да е гордост, и да е спокойствие. Сигурна съм, ще пропусна много проекти, много приложения. Вън от всичко,
за което мога да разказвам с часове, е идеята, че едно училище не просто създава средата, най-добрата среда за своите ученици, прави го тук и сега. Едно училище има уникалният шанс да променя облак. И ще ви кажа в какъв смисъл. Облакът на нашата реална, сегашна и бъдеща култура. Да променя всички, чрез взаимовръзките си с семейства, учители, други институции, вън от своя организъм, да променя начина, по който живеем. И когато преди години ме питаха защо се занимаваш с това, най-простичкият отговор, който ми идваше на ум е, защото не виждам по-бърз и по-ефективен начин да се приближавам към мечтания живот, към мечтаното общество. Та ако създаваме разлика, ако създаваме нов вид, нов тип общество, чрез училищата, в които живеят нашите деца и в които живеем ние, тогава вероятно ще можем по-леко да живеем мечтите си тук и сега. Това е една надраскана формула. Тя не е последна. Аз обичам да казвам, че училището е място за безброй чернови. Беловите са плод на академични изследвания, те се фиксират в научни трудове, а училището е постоянно променящ се, ежедневно променящ се динамичен проект. В него твърдите формули трудно просъществуват дълго. Та това е един вариант, в който учениците, живеещи в такава среда, създавайки своята лична мотивация, защото ежедневно знаят повече за себе си и за хората, с които живеят, когато те са в радост, когато те са в вдъхновение, а вдъхновението е всъщност активатора на въображението, за който Анастасия по-рано говори, когато те са в това състояние и когато живеят в качествени взаимоотношения, т.е. взаимоотношения, които са открити, в които има подкрепа, в които има грижа един за друг, в които има споделеност. Те не са идеални, далеч са от това, но в които можеш да споделиш, че си сбъркал и да продължиш нататък, да отработиш грешките си, да ги използваш за учене. Тогава всъщност постигаш онези тъй желани резултати от ученето, поне в нашата система и нашата среда. Самостоятелен си, готов си да продължиш нататък, постигаш висок резултат, макар това да е някакъв почти страничен ефект в такъв тип, в такъв модел. Постоянно си в готовност за избор, осъзнаваш това и търсиш възможностите, виждаш ги, все повече се откриват те пред теб и носиш отговорност сам за себе си, за успехите си, за щастието си, за това, което ще се случва занапред. И това е умножено по безброй, безкрайност от възможности. И така, на финала съм. Това е нещо, което може би сте видели в анонса за презентацията ми днес. Няма да го чета на глас, макар да обичам да чета и на глас. И ако все още имам някакво време, с радост бих ви поканила да зададете въпрос. Влюбена съм в беседата и в контакта, когато търсим истини, така че заповядайте, ако имате въпроси. А ако нямате, знаете как да ни намерите.